Винаги чувах, че студентските години са най-хубавите и красиви години. Тогава човек трябва да живее. Аз бих добавил, че студентските години са най-хубавите, най-красивите, но те същевременно са и най-тежките, най-къртовските, защото именно тогава човек трябва да кълве. Да кълве, за да се разпали, за да се запали по четенето, по икономическата литература, по книгата, по книгите, защото те са най-добрите приятели на човека. Да се разпали така, както апетитът идва с храненето. За разпалването по книгите са нужни и компетентни, природно надарени и генетично предопределени преподаватели и родители. По времето, когато следвах, бях впечатлен от всички преподаватели и родители. Но най-вече бях впечатлен от следните преподаватели и родители. Това са професор Васил Мамов, старши асистент Марин Маринов, професор Катя Владимирова, професор Станка Тонкова, професор Симеон Женев, доцент Християн Танушев, професор Филип Тодоров по логистика. А какво научих? Мога да се похваля, че поставих здрави основи, върху които да градя, да творя небостъргач. Мислих и реших да изборя само две от нещата, които научих, и да приключвам. Първото е следното. По времето на моето следване аз научих, аз разбрах каква е разликата между антидюрик и творецът и творците на истинско знание. Като бях по-малък, все се чудих, все се лутах, коя е моята среда, кои са моите хора, и сега съм решил, че искам да бъда при творците. Второто нещо, второто знание, което осъзнах, е следното. То се отнася за жените. Преди да стана студент, се слушах, че жените не можели да вършат никаква работа.
Жените не може ли да печелят пари, толкова пари, колкото печелят мъжете? И че жените били единствено и само за плътски удоволствия. Ами напротив, това не е така. Жените могат и то много повече. Затова те трябва да се насърчават от нас, мъжете, за високи работни заплати. В това нужно джендър равенство бях убеден от професор Катя Владимирова чрез нейната книга от 2012, която е научно изследване върху пазара на труда. Искам да пожелая на всички нещо много важно и то е пожеланието ми е успех и вяра не в какво да е, а в създаването, в творението на работа, ако не за други, за чужди хора, то поне за вас самите. На добър път, на добър час! Браво! Не разбирате защо преподавателите от катедрата никога няма да остарее. И така, благодаря за хубавите думи. Сега ще помоля професор Симеонов да връчи дипломите с грамоти за тези от вас, които са показали най-висок успех през годината на обучение. Аз не знам дали обръщат първо, няма. Или директно с всички. Мария Светанова Николова, специалност маркетинг. Да,